Да, вас пръска, някъде. Веднага бързи. Една злата. Зато и така не лепо, че не мога да избърша за това. Така са пърска работа, при него са пърска работа. И сега дойде и на него ще му кажа, че са пърска работа. Пред него ще му кажа. Маргит, питай Маргит, той ще каже. Питай го. Той ще каже. За кое? Той ще каже. Марица, кой ще каже за жамо? За прозора са не бейме там, ма. Просто си. Приятел, много образ с скъп брат. Аз се един не ходих да помогна. Дорех на всяка мрежа. Без на тази стена, дето само пуши. Да го оставим. Почнах да го правим, а Герги вика и стана това ще спиля. Само Герги се сложи. Там и кухня да дойде. Режа там. Герги трябва да се занимава с тази стая. Не да помога. Майсъл, стани бе. Дай да дойде там. Да, хола беше готово. Хубаво, ти казвам, цял ден Герги се занимаваше с нея. Нищо няма. Мрежата беше сложена, силопър беше сложен. Минаха една ръка с циментна шкоповка. Хола па, навсякъде беше оставено. Тук парче, там парче, аз един ден не мога да обера. Не един, не една вечер, аз ден да не съм. Една вечер не мога да обера къде остава парчета да стане. Значи казвам, той, аз като ходих там, беше направил всичко. Да, хубаво ден. Силопър беше сложен. Двамата го правим. Силопър беше сложен. Аз за най-вечер правим също. Ама той вика, се вижда го сега. За най-вечер също. Най-вечер повече не съм работил. Една вечер. И добре, няма да чене. Вика, сложих стенопора, мрежа сложих на хола и комина там, изолирана там. Тогава не беше готов. Пак не беше готов. Не може да стрелва. А тази вечерта дето го правим една вечер. От съжи вика, много бързо поемайте и накрая. Аз да не съм свободен. Аз съм свободен. Заедно го това Заедно. Каквото ви пеценте. На хола. Да, на хола, да. До където ли съм ще? За една вечер, за 2 часа. Може ли да стане? Иска пати, дойде и вика, сложи там по-горе тия ето за пушенки, вика, и аз сложа другите. Целя вика, телето поръка на апартамента и казвам го сега. Целя, и мрежата не, мрежата аз го помогна. И къде всичко аз съм го сега. С мамата го знае, слушайте, вече след това дел. Аз колко време ти отнемах тия камери да ги карам. Аз ще да направя цялото. Не бавно писам. Знаеш какво? Знаеш си маса. Ще напиша. О! Ще напиша. Ще напиша. Е, Гойчо! Не мой вика сега. Страшно мак се рони! Аз съм, знам тази дума съм седял. Чакай. А върто го видиш сега апартамент. Добре. Сега да го видиш. Чакай малко. Дай да преместим масата. Дай да преместим масата. От тогава сам да го видиш за какво става дума. Апартамента дали може да го Патя познава. маса. Чакайте, когато снимам момента. Няма момента, трябва да действаме. Няма нищо, давай, добре. Няма нищо. Аз съм не тук без никого. Так, чего? О, Костя, разпомнила. Къде е моята бе? Thank you.
San Francisco. Нямам нищо общо с лошите момичета и защо съм безгрешна да правя лоши неща.